И здравейте, зайци, не снимам. Коста зайци, аз съм Фенеков. Гошо. Аз съм Фенеков, не снимам сега с хиропикнята. И да. Много и такъв в Internal Craft, какъв беше там. Да, не знам, аре почвам след една секунда-две. И джумчета. И Цък, как цък, цък. цели... Сега ще набрана на един... Мога да ви кажа, че до мен има морков. Ако искате да знаете. Морков е. До мен има морков. Аре бе, биета тук 100 часа, ти не умираш, бе. Не ми раче. Аре бе, тия тъпите зайчета, бе. Но тъп... Това е така много тъпо човек тук. С тия спонжове. Ще играем малко по-супер. Гледай го, аз подскачам тук 1 милион века, бе. Но от просхлето е вара. О, да без. Аз тук подскачам като някакъв заед. Ак не те оцелих, бе. Как Това не е честно, бе. Ой, забрах да удрям с меча. Как е? Замогна му. Много моркови ядеш, бе. Ой! Ой! Къде е, бе? Ей, гуши! Не, Над стрелата. главата ти мина, бе, човек. Над главата ти мина. И моята. Во, стана. Брат, ще съм ръдна, бе. Аре, защо не скочих? Како? Ти по колко кръпно взимаш, човек? Бах ти бъгнатия. Човек, подскача си като някаква жаба, ще видиш на клипа. Не! Накъсам. Къде, бе? Как му оцелим кръв, бе? Ой, кой стана, бе? По-добре играй в Hypixel, бе. Поне не е такова бъгнато и така. Имаш ли така? Как те оцели, бе? Ой, де имаш трава, бе? Нали то трипах, бе, де имаш стрела. Мусум. Как те оцели от въздуха, бе? Това хакер, бе. Това Нодос. Ти съм аз, бе, аз те оцелих. Си Нодос. Той е гади ли къде е? Може да питам. Не знам. Падаш върху мен, та целя мазната. Как там се приземи, бе? Аз победих. Добре, отиваме на Супер Смаш, че това много ме дразни. Аз подскачам след някаква жаба тук. Добре, чакам те на Супер. Де съм, бе? Де ме пусна? Я знам. Къде? Чакам те на арена Покемон, що сме покемените. Хайде се. Гледа. Мрете, кучки! Я ще ми стежните топки, бе. Чай, така е Супер Смаш, бе. Писа, бе. На някаква табелка цъкни там. Падаш ли, бе, кучка? Той ли е Супер Смаш? Това се сърфва, бе. Че това от парта трябва. Паднали, бе. Паднали ти казах, бе. Паднали, яш ми кура, яш ми. Ледения кур ми яш ми го. Де има целия курно. Яш ми ледения кур. Аре, бе, бах ти. Фенеков още не се джойнал на Покемен. Яш ми ледената пръчка. Тя курчка. Не мога намерям тук някакви други глупости. То къде е? Това гаджу е при мене на Супер Смаша. Окей, хайден синк, да лоус. Хайден синк, така ли? Да, хайден синк. И хора, аз изпра звука. Че много грамотевици се чува. И клипа ще е гадно. Не, сериозно, човек. Сириус без дали! С Борис Дали! Сириус ли с Борис Дали? Ама на Кодоматал скин. Аре, бе, човека, и го намери това тъпото, е. Тук има някакъв скин на Пикачу. Скин на Пикачу. Мани са, бе! Мани са, искам да убия Пикачу, бе! Мри, бе, Пикачу! Пикачу! Пика! Его Супер Смаша, той тук бил, бе. Аре, бе, стреляй. Къде си? В Покемен! Там съм. Покемон! Силата е в теб! Покемон! Пика, Покемон! Покемон! Силата е! Ой! Бързи звука, бе! Ти си босик. Не ли излетих малко? Малко. Падай! Падай, бе, снежен! Аре, бе, някакъв го трепя 2 часа не мога. Ти не знаеш, че мога да подплаваш, шмарка. Като ги подпалиш, те не могат да те виждат. Едва се виждат като подпалиш. Покемон! Силата е в теб! Покемон! Ти моя щежните ми тъпки.
Сети ли ги? Отива, сети Яш ли? ми цветенцето. То беше бояка. Аре, бе, да те няма, майка ти. Покемен! Стана някой ме изстреля човек, маза. Аз с снежните... Не, ти аз минах през тебе Я и ти ме снежни пишки, изстреля. бе. Я снежни пишки, бе. Не ти, този тебе. Я снежни пишки, бе. О, изстреля, не, връщай се, там. Той оти ти, бе. Аре, бе, Пикачу, ела ти да ми ядеш снежната пишка. И пък ще ти топна пак, бе. Ой, че са блъснах тук? Не знам. Аз падам и се блъскам в Що тази. мене оцелихте, бе, расте. И аз имам ли броня? Ой, Аре, бе. умирай, бе, мангал. Не, мангал. Трябва беззвук е някакво много бъгнато, бе. О, А? как ще ги. Аз имам ли звук? Силата е в теб. Покемен, силата е в теб. Пикамен! Гори, бе, кучко. Що Пикачу не мре, бе? Бе, Ще виж, на път 300 пъти го стрелях. И не умрях. О, Димчо, извиняй, човек. Без да искам беше. О, да, качи се. Yes. Без да искам да стрелях. Сан, да има цели за наказание. Стреляй Пикачуто. Аз искам не. Няма с какво се върна, не. Пикамен! Да, аз нямах броня. Пикамен, силата е в теб. Пикамен, силата е. Стига си ма цели, бе. Ама аз човек целия ги, те нищо не ми става, бе. Сам мене целиш, бе. Да, но то в момента главата му се вижда. В главата петля, бе. Никой не е в земята. На мен преди малко един ми беше в земята, обаче. Какво е? Какия, бе? А то пък сте всички... Кога успя да подпали всички, даже и себе си, бе? Димчо, не са столкнал, ба, моля ти се. Не, бе, спасихата. Той някакъв мята... Абе, майка чи баре, бе. Някакъв мята светкавици. Не, някакъв с това. Някакъв бог така. С три с огнен аспект. Аре, умирай, бе. И то червения, бе. Мари, човек, аз го бях, не Аз го пънах това с стрелите. Покемен, силата е в теб, покемен! О, слушай тиха песничка на покемон. Какво стана, бе? Някакъв ги спечели. Да, аз... Бе, човек, аз слушах тиха песничка на покемон. Аз пак влезнах. Окей. Чакам те вътре. Това не е ли като не там или не? Не! Как така, бе? Ой, Покемон. покемон. Човек и не отцелвам арената като първи. Покемон. Аре, бе, какъв е този тук, бе? Бах ти... Аз умрях. Аз човек, някакъв спална, ама и аз скачам от другата страна на арената. Аре, умирай, бе. Келиш. Влезнах в линк. Келиш, Гошов, умирай. Аре, бе, хватай ми, бе, келеши. Ой, бихта, не, връщай, не, ще ме събори, бе, използвах си дъбъл джампа за едно. Защо съм щом мижав клас да му разбера? Някакъв много мижав клас съм последния диска. То мене цели сега, бе, аз какво съм ти направил? Целя, бе. Цели... О, ето скелешка. Падай, бе. Паднали, бе, расист. Паднали, Си бе. заради аз дъбъл джамчето. Паднали, бе, расист. Не има такова, бе. Аре, бе, някакъв заседна тука, бе, баго в Човек си келеши. съм първото ми дадам двойката, пътя, двойката ми лъка. О, в този пък фри геймплей ми пише. Мани са, бе. Келеш. Първото ми предизвикателство. Първо предизвикателство в петля, бе. Ти скайпа ли му имаш аз? Да, бе. Някакъв побед го. Защо се буснах тука? Не! Hero Gamer на второ място, като не. Аре, май са. Махай са, келеш. Аз умрях. Що умрях? Но за човек, що ти ги. Геле, другия път пак е лафа, ето си ми кажи геле. Ще дойда, бе, ти. И станеш пидарас. Като тебе. Не. Ничи китаец. На мен ли, бе? Де ми имитира... Умирай, бе, Аз снежни пишки, де ми имитира коса, бе. Умери в кофе, бе. Аз съм снежните топки, бе. Това не си тя, стрелях на други. Умирай, бе. Курчо. Умирай, бе. Аз не, да, бе, тук ма нека Чимба, умирай, бе. Къде отиди, бе? Аз не знам кой целя, бе. Умирай, бе, майка. Айде, доста свали, не спрем ми пише, бе, бахте келеша. Аре, умирай, бе. Мязък си. Аре, умирай, бе. Теква тебе. Умирай, що лагна, майка ти, бас Ще е теква. лагнал. Ето там горе, сега ще го пита. Аре, бе, келеша, аз съм шените топки. Аз съм шените топки. Яш ги, бе, така, обтеги от задя, бе. Чия? Де? Ето сега ще го пуснем така. Оп. Келеш. Сети ли го? Келеш. Келеш. На кора ми да умреш. Любов нещастна на кора ми обратна. То са аз направим да умреш просто. Покемен, силата е с теб. Покемен, силата е с теб. Покемен, силата е в уния червения, там дето стреля слон.
Покемен сила, те. Някаква има... Пакърджиева. Каквата се... това е ония, дето го грифахме в тулечета. Сетка ли са? Никите. Дето настилят любовта. Сети ли са? Да. О, някаква скина на Пикачу, не с къса на Пикачу. Не паре, бе, телеш. Те има цели там отгоре. Бе, как ме стреляха. Да не лъжи. Ужас. Ще паниш ли? Те има подпава, бе, аз съм келеш. Не дела подпава, бе, аз съм келеш. Не. Те тук един дето, ония, бе, каже го. Ония в сървъра, бе. Не дела подпава, аз съм келеш. Той, бе, каже го, бе. Дето имаше там 50 сабскрайбъра и не рекламираше. Дето снимахме с него един клип, бе. Де аз знам какви да. Аз те помня. Те сам келеш има така. А ти келеш. Но курам да мреш. Така малко да вължам, че за Димчо. Уиii, келеша не оцели. Падна ли ти, бе? Не ти, бе, не, бе. Ето е. Джинджифила. Ти са коменял ще гониш, келеш. Да, келеш. Мама оцели. Опа. Виж как се прави. Опа. Уоу! Ето ти, бе. Димчо е дебелан. Димчо е по-ял. Димчо се е насерал. Димчо се е насерал. Ейдж. Нова звука ще измислиш. Нова звука Това имам... Да, това Дарвин ми ги... Това Дарвин ми издава личните ти тайни. Дарвин ми издава личните ти тайни. Най-мече са на пекашка се пише. С котките от газ говориш, бе, доктор Долитъл. Звуча. Ей, бак ти, удя. Терминатор. Доктор Долитъл. С тях спиш ли с пациентките? Опа, падна ли? Не. Само с хубавите, които са истински. Да. Които не са котешки и са насерани от Димчо. Кое ма подпалила? То с трите, сега ще му еба майката. Ей, то дичта забореца. Сега келеш, видях та. Майка ти путка от часова на гия. Умирай, бе, ари чизни, бе, пиче, майка чига. Ма се върнах, келеш грозен. Умирай, бе. На корем, да мреш. Шаф на корем да мреш, права. Силата е в теб, покемен. Де материте стриби, бе. Падна ли, бе. Не, бе. Не ти, бе, келеш ти, аз щежните ми топки, воу. Ня тя снежните топки. What the fuck? Умирай, бе, манга, умирай. Ти нямаш килсове, даже келеш нещастен. Нямам килсове, нали сега та бутнаха, шмата. Какво да ма пара? Си е нуп. Нуп съм, затова та заборих. Затова имаш по-малко килсове. Затова са наяди. Карай, бе. What the fuck, той има скина на Пикачу. 3 килса разлика. Защото има скина на Пикачу, Сашко. Де ми взима килса на Пикачу, бе. То с трите умъдране, сега ще му дам 2 кетчута. Иззаде ли ми снежния хуй, бе? Де ма цели, бе, снежен. Въобще къв грозен скин има. Ще бе сам, някакъв жълт такъв. Умирай. Ти кой искаш от мене, бе? Това ми е нов едно. Тук. Тук, бе, Джинджифил. Така се пише Джинджифил. И бати удя. Хора, ако читах в момента, баба ми, извинете. Айде, тихо. Добре, не, баба, мъкни. Снимам клип. Баба, моля ти са. Защото удари с перото, е. Чакай сега. Юр са нас рай затвори. Ари, умирай, бе. Келеш го ще. Пусни перото, ари, бе. Майка ти да е бат тъпа, копи скапано. Умирай. Чай, бе, хиро, умирай, бе. Качи. Къде си е, хиро? Тук. Добре. Ма в игра ли си или защото нещо?
съм да. Целят под високо. Цък. Ай, пак щях да объркам копчета. Окей, реш. На кой ми да мреш? Сам самица. Аз коня. Аз кони. А, коня къде? Магарта. Расист. Аре, аз мисля да продължа мазара оцеляването в моя канал. Добре. Аз съм да ви така. Да знаете. Повече няма снимаме в геймали с дегари. Така ли бе? Защо? Видя. Бързо ма. Така ли бе, аз ще след по това. Добре. О, хора. Хора идвам след секунди. Не след минути. И бати вратата. И хора, върнахме се, ако става, ако не става. И след малко мисля да чуем какво ще има да коментираме. Сега, Феников, да спрем до това. Чай да умра от там ще го път. Добре, като в играта. Той може много време като свърши. Докато умра. Може да около 5 минути да свърши. Там някъде може би ще умра. Умря ли? Съм Не. убил се. Мен не са ма пипнали, бе, аз ще умра. Алала, расисти! Димчо е дебелен. Димчо е по-ладял, иска да ги изби. Димчо е по-ладял. Иска да ги изби. Аре, през тебе е мнах човек. Аре, стига ми скачам. Ангеле, мъкни ме, снимаме. Давай, Ангеле, чули, бе. Тихо е! Расист. Абе, Кире, с нещата. Падай, бе! Не аз да падна, ето с хрена на Пикачу, бе. Еко е то джинджипил, его без скина. Аре, умра, бе, безбронен такъв. Аре, някой спечели браво на тях. Аз я моля сода, така. И хора гледат са кошва. Гледат са хиро къде се качи. Уи! Аре, ела при мен е за храна пипа. И аз ще го свърша така под водата да се давя. И добре хора, до... Скоро. До следващия клип.